Здравейте, пипари! Днес ще си поговорим за термопадове, а именно течни термопадове и твърди. В нашия сайт може да намерите гамата на Tilter от 0,5 мм до 2 мм, като тук имаме класна термопроводимост 15,8 В на мм по Келвин. Като ги прави доста приятни падове с доста добри свойства. Както казахме, имаме налични бройки от 0,5 мм, 1,5 и 2 мм на тази марка. Също така може да намерите и течни термопад на Upsiren, съответно в разфасовки от 10 грама и 20 грама, като ценички ще видите там за тях също. Те са малко по-високата серия от U6, която ви е позната на повечето от вас. Тук той всъщност тя е K6, а пък тук сме тук моделчето е на UTC U8. Като съответно разликата е 14,8 В на мм по Келвин, коефициент на топопроводимост. И не забравяйте, че вече няма лаптоп от може би от няколко години, които се произвеждат, и даже доста модели от видеокартите, които вече са с нестандартни размери между паметите и VRM-ите към охлаждането, и там съответно се налага да се прибегне към течен термопад с хубави свойства. Това беше от нас. Чао и до следващия път!